на врата. Яни, добре ли си? Яни, всичко наред ли е? Сега ще ви разкажа какво се случи. Но преди това искам да ви напомня, че утре, събота, в 2 часа в Сердика център на голямата ротонда, това е най-долу, където е Ню Йоркър, може да дойдете да се видите с Йоана Буковска, която е в ролята на Евелин Драгу. Тя ще чете пасажи от книгата, ще бъдем там с Дени, с Хрис, така че елате да ни видите и да послушате малко от наследника и евентуално да разберете и да видите още интересни неща за филма. Разказвам ви какво се случи. Преди 2 години някъде започна страшно много да ме боли рамото. Нямах идея от какво е, нищо не помагаше, за около седмица минаваше. След това, след 2 месеца, абсолютно същото. И така, на всеки 2 месеца просто започваше супер много да ме боли. След това реших най-накрая да отида на доктор и да проверя какво се случва. И по-скоро беше тип рехабилитатор, кинезитерапевт. Казаха, че врата ми е твърде прав. И за това ще трябва малко рехабилитация, разни процедури. Започнах 2 месеца да ходя на тези процедури, правеха какво ли не, разпъваха ми врата, забиваха ми игли, на които пускаха ток, но нищо не помагаше. Болката продължаваше, даже беше по-зле, отколкото преди да отида на кинезитерапевт. И затова доктора каза, може би ще трябва да отидете на неврохирург. Отивам аз на неврохирург, при което тя ми каза, нищо не мога да ти кажа на първо четене, най-вероятно е нещо вътрешно, което не мога да видя. Затова ще трябва да отидеш на ЯМР. ЯМР е ядрено-магнитен резонанс, изглежда ето така. Влизаш вътре, седиш определено време и ти правят снимка на цялото тяло. След това разбрахме, че всъщност имам кифоза. Какво значи кифоза? Врата ми трябва да изглежда така. То изглежда ето така. Реално е изкривяване в следствие на неправилно седене. Много е важно, деца, когато четете, пишете, гледате телевизия, седите си на телефона, никога не си забивайте главата твърде надолу. Просто трябва врата ви да е в много неутрална позиция, иначе ще носите ето такава. Крайна сметка ще трябва да го нося в продължение на 3 месеца в различни интервали, когато съм в кола, когато за по-дълго време вървя пеша, в къщи, за да си избия навика да седя с гъната през цялото време на дивана. Та така, това е моята яка. Следващите няколко месеца ще си бъдем най-добри приятели, ще я виждате от време на време, ще ме виждате и без нея от време на време.